мой канал Александър Личков. Сега ще разкажа за най-готините животни и най-готиния зоопарк. Например, вижте този бял пълн. Вижте, влизате буквално при животните. Може да ги карате един малко на фраст с своите рога. Меки са, само да ви кажа. Пълните постоянно пичат, знаете. Един козел там горе се качи, не може да го виждам. Айде при кенгурата. Ай, Зайо! Не видяхме. Там какво се играе? Тези неща. И да отидем кенгурата. Ето тук. И скачат, вижте ли как скачат? Ето, вижте ги. Тук са кенгурата на балона. Тук малко са нещо не се вижда, тома. Значи са много готини, скачат просто. Ето тук една кокошчица. Там има още кокошки. С това място го ремонтираха. Много хубаво е това място, да знаете. Трябва да го посетите. Ако имате път някъде до задължително отиде. Деца, сърнички. Ето вижте какви са готини. Ой, това е малко по-сладко. Вижте го. Ето, трябва да реша успея да я попаля тази цяло. Плашка се. Ето, луна, това лами ли са? Това ли са лами? Там конче. Всичко е number one.